И здравейте хора, аз съм Борислав Борисов и както може би сте видели от заглавието, в това видео ще опитваме този прайм. Купих си го по най-бързия начин и по най-бързия начин почнах да снимам това видео, за да видите как опитваме този прайм. Сега ще го разбутаме пред вас. Така, разбутахме прайма и сега да го опитаме. Всеки път го казвам, но всеки път като опитвам прайм, никога не съм разочарован. Това е най-якото нещо. Обичам те прайм! Хора, струва си, препоръчвам го горещо. Това е най-уникалната напитка. Това е моята любима напитка, прайм. По-вкусно нещо от това няма. Сега толкова че е скъп, се остави за после. Но този прайм го оценявам с 10/10, любимия ми прайм за в момента. И ако искате и да опитвам и други праймове, оставете един палец нагоре, абонирайте се за канала, натиснете камбанката, за да получавате нотификации всеки път като кача ново видео и до следващия прайм и довиждане.